Добър вечер. Аз съм водещия на новата ТВ продукция Часът на 408. Аз съм Иван Димитров. Тази продукция е направена съвместно с нашите много хубави оператори. Сега ще ви представим нашия утрепортер Моя Танасов, който сега ще ви представим монтаж Тони Гогушев, който не се знае в какво състояние. Ето го нашия монтаж. Монтажора Тони Гогушев. Ето го нашия VIP гост за днес. Това е нашия VIP гост за днес. Може да го снимате като трилър. Н.Х. Инициалите всеки го познава. Запознайте се с него. Аз днес ще бъда неговия водещ и ще го интервюирам. Очаквайте повече след половин час. Днешният епизод ще бъде на тема Часът на татко, как да бъде отгледан от бебе, от бащи и педали. От бащи и педали, точно така. И ще видите, че е възможно двама мъже да отглеждат едно бебе. Това е нашия утрепортер, който ще бъде от всички горещи точки, които вие сами пожелахте днес. Аз съм от друго измерение. Така, ще се видим скоро.